Добър ден! Айди, заповядайте на Да. преживяванията. Тук се спира, който разбира. Чакай, стой сега, имаме. Ела, сега ще ти обяснявам. Урок по писмено с Кирил Методи. Знаете ли от кога искам да се науча да пиша? Мейкъп туториали ли ще пишеш? Тук ли да се стана? Да, там. Господин Методи! Оф, пак ли Господин тази? Методи! Да. Готова съм. Добре. Много грозна буква. Вземи си преживяване за масаж. Ескейп стая в Балдуиновата кула. Свалям се, вдигам се, правя го по цял ден. Какво е това нещо? Извинявай, може ли подсказка? Дегустация на вино с Хан Крум. Много е красиво. Много е красиво. Да, знам. Господин Крум, Кажи. вярно ли е, че сте против алкохола? Ще поседна малко. Ох, яс. Реколтата е от 811, кажи как е. Византийско? Муци, виж какво намерих, виж, бързо, бързо ти казвам. От гив към труни пръскат ли? Кой ще кажеш, а? Муци, Да. те си имат над 1000 преживявания. Да, бе, много са яки. Виж, бе, в луксозна опаковка. Винаги скъпа. Абе, Муци, знаеш какво си мислех? Абе, на времето дали са имали някакви преживявания? Абе, Муци, какви преживявания? Те хората едвам са преживявали.